Така, здравейте, уважаеми зрители! Днес е време да ви запозная с Време да ви запозная с едно ново нещо, а именно Ето ме. Така. Значи трябва да ви кажа, че откриваме нов канал за геймплей. TV World Gameplay се казва канала. Вие можете естествено да го намерите. Аз ще поставя линк в описанието. Така че да се абонирате за него. И така. Там ще качваме вече геймплеите на Грани, на Clash Royale, Clash of Clans и всичките тези неща. Скоро и нова програма. Ето сега ще ви покажа. Секунда. Тук, значи ние сме изготвили чисто нова програма. Така. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да праснете лайк бутона в подкрепа, така че така. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, не забравяйте да дарите лайк бутона в подкрепа. Аз бях Ники и така. И до нови срещи. Чао!